Бърз кекс или бърза торта, както тук казват. Чудесният кекс, който се приготвя само за 5 минути. 200 грама брашно, 200 грама захар, аз ще използвам кафява захар, 100 мл мляко, което съм приготвила, след малко ще ви покажа, заедно с 60 мл олио. Смесих ги, за да ми бъде по-удобно, в един и същи контейнер. Ето ги тук. 100 мл мляко с 60 мл олио. Използвам в този случай слънчогледово олио. Захарта. Ще сложим едно пакетче ванилия и, разбира се, 10 грама набухвател за сладкиши. 2 яйца. Когато записваш с едната ръка, с другата трябва да свършиш